господа, депутатите нямат власт. Нямат власт. Тяхната власт е законодателна. Те създават закони. И трябва да си много отворен, да имаш съвсем други позиции, позиционирани, да речем, чрез министри и други неформални контакти, за да може един депутат да се превърне в инструмент на властта да решава конкретните проблеми. Как депутата ще реши проблемите за проекта? И не тяхното инвестиране. Не е възможно. Властта е моите ръце. Това искам да говоря. В мене е концентрирана властта, не е в вашите депутати. Искам да го знаете това нещо. Аз съм инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането от държава. Искам да се много наясно с това. Кажи ми, кажи, бедни народе, кой те в таз ромска люка люле, кажи, кажи, кажи ми, кажи, бедни народе, този, що толкова с години ти бе търпи, търпи, кажи ми, кажи, той ли кажи ми, мълчи народът, глухо и страшно гърмят окови, намръщен само, с глава той сочи, нацкан избрана, рояк с готове, враса в костюми, слепци с очи. Кажи ми, кажи, бедни народе, кой те в таз ромска люка люле, кажи, кажи, кажи ми, кажи, бедни народе, този, що толкова с години ти бе търпи, търпи, сочи народът и под чело, кърва вселен над камък гробен, ръжда, разяжда, лоскари кости, смук е засмукал живот народен, смучат го наши и чужди гости. Бедни народе, кой те в таз ромска люка люле, кажи, кажи, кажи ми, кажи, бедни народе, този, що толкова с години ти бе търпи, бедният народ търпи. И ние без срам, без укор броиме време, откак е в хомот нашата шия.